Здравейте, аз съм Шарок Екс и както виждате, сега имаме GTA 5 Online Snipers vs. Hunters версия 1.6. Започвам от тук, понеже папагалът се разцвили като кон просто, бакинагото същество. Освен това искам да ви напомня, че тази вечер се завръщаме с лайвстримчетата, ще започнем обаче от 21.30, което ще рече, че е 9.30. Защото първо предполагам, че повечето от вас ще бъдат навън, плюс че аз ще бъда навън и така. Добре. Да видим сега какво ще направим, е. Ох, те как са на... Ааа, фак! Гумата, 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 живота, живота, живота! Не, брат, не, брат, не! Ама защо трябва... Ома, гъ! Как... Какъв ще бъде хора този късмет? Обяснете ми. Как може да ми заседне така тъпо колата? What the fuck? Добре. Започваме с следващия раунд, както виждате от стрима някакви хеликоптери. Нямам си идея какви са. Може ли да отидем до там? Сега ще имаме какво му да направим. Само знам, че трябва да спечелиме. Ох, тия буренца обаче нещо ме плашат. Дали не могат да се взриват? Това може да се качат. Омага, те могат да се качат от това отстрани. Фак. Аз съм дарал да стрелям просто. Фак. Оцели го. Ехе, мен ти къде отиде, бе? О, фак, о, фак. Тук са... Стана много лошо. Ужас, стана лошо друг път. Е, как бе? Това беше централно в тебе. Какво направи? What? Чакайте, чакайте. Това не може ли се взриви? Не, не може. О, ужас, добре. Някой взема торетка. И беге монстър идва. Кълъч, съжалявам мен. О, май гад. Оцели го. Той се разплёка. И пише, че съм убил. Стига, аз го оцелих. Шанс. Какво е това, че си с бронирана кола? Това не ни пречи да те пръснеме. О, цели го! Ей, асист! Фак, бе! Как ще взема асист? Не. А. Така. Уу, късметлия си! А, не. И то голям. Много, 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 много. Унищожете го, бе! Давайте! О, дайте на то там. Дарк му. Така, време е да унищожиме и беге монстъра, така. Четирима на един. Просто да го облеем с куршуми. Излизай, мен. Само те чакаме и те почваме. Тук имаш препятствия между другото. И... Тия трабанчици, дето не могат да се оцелят отврат. Да, ти знаеш как да се качва всеки път, то е ясно. О, добре, не успя този път. Бум! Не! Бум! Фак. Се опитам през тавана да го цепна. Спухахме му гума. Еми той накрая ще остане без колички. И момент. Момент, момент, момент. Ей. Не може да го оцелиме просто, бе. Гумата! Право в душата. Ей сега. О, фак. Той ще му убие. Ей, да ти се не види, не мога да те убиеме, бе. Не можем. О, това е много близо, бе. Пичове, пазете се. Пази се, мен! Добре. Брат, че не работи Friendly Fire. Ето го! Ху,
Уцели го! Притесни се! И сега е време да го убиеме. Ей, не мога да се качи, бе. А! Това, бе! Ау, мале, аз как бях застанал, хора! О, боже, видях ли точно на гълчето? Има 45 секунди, а той все още не се такова. Ела да те гръмнем, бе, мен. Се някой трябва да оцели, бе! Хих, че си... пантера. Не успя. Гумата. Та пак джантата майто оцели. Фак! Какво правиш, бе? Къде? What? Чакайте да не се хвърля. Ами 7 секунди, то... А, сега трябва да спечелиме по принцип, защото... неговете целта да ни свали. Но обаче, ако е направено по тъпия начин, ще сгубиме. И? Добре, бе! Време е сега ние малко да ги разпокатаеме, да видим какво ще направим обаче. Не искам да бъда първият човек, който ще се качи горе, така че... ще внимавам, плюс че не съм сигурен дали ще взема тази... по-скоро и тази ще взема кола. Това кое е? Усили съм. Да. Не, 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 дайте другата. Другата е кола за неоцеляемост, просто не могат да оцелят. Какво това, че е по-бавна? Entity-то. Bullshit-а. Oh, fuck. Хи! Добре бе, как мене ме целят? Е, бати, късмета! Ужас! Добре. Сега отново трябва да победиме. Иначе става много, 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 много лошо за нас. Те са взели два раунда, ние сме взели един. Сега вземате го той, става, както казах, много лошо, защото ще бъдат с три раунда. Пък, да видиме. Ей. Фак. Фак! Два пъти да го оцелиш и да оживее. Ааа, бах ти нещастието. Къде, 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 къде? Малеца се разби долу, нали? Не, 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 не успях. Давайте тия другите. Пичове, обръщайте. Колко сте вие, бе? Четирима. Защо аз не виждам четирима? А, видях го. То спичка, какво се опитва да направи? А, тя ти спукаме гумата. Ау! А как го цепнах? Оу! Добре, днес към лък. Просто... топич, какво направи, бе? Леле, назадна. Стана катастрофа. Тос, къде отиде? Качи ли се? Не, не се. Ох, чайте, че е притеснена работата тука. Оу! Oh! What the fuck? Пичове, ама е да ме спасите. А, кошкайте. Не виждам! О, oh, фак. Не, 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 не. Плиз, де, стига де, стига де, айде де, защо никой не може да го убие? Край, джиджи. И това беше нашият край, мисля. Просто... три раунда на един. Предния много се изложихме, според мен, не знам. Как така никой не може да го цели, пък аз съм нещо... еймът ми е брутално лош. Ражби! Давайте! Добре, а ако ми обясните какъв е то... ааа! Как ще ме оцелите хиляда пъти, бе? Никой не оцелих. Вижте. Те даже и чистачката ще ми щупат. Пах, ти изродите. Целят по 200 000 пъти в секунда. Браво, бе, мортале! Само така. Давай, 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 ако си горе, продължаваш. Мен! Ох, че си... не. Не.
Който му цели да изсъхне пред компютъра. Просто... Се кача ли? Ау! Фак! Паднах твърде бързо. О, тук има шотгън. Оу. Шотгъна ми харесва. Момент. Това, че има мотори, ме кара да си взема моторчето и да го напъна мъничко. Уоу! Така се прави, бичес! Първи скок и това трябва да бъде раунд винър, язве! Кора, между другото, ние сме с човек по-малко, просто ужас! Някой е лесна от нашите. В момента сме трима човека, я да видим пак отново. Много ужас. Да видим. Я, айде. Да, трима човека. Шанс! Ох бе. Още един рунд мъчение. Не, това ми отказа. Мале, беги монстъра, какво прави бе? Край, той ще падна там. Ох, те са като... Чувствам се в голяма опасност. За премазване. О, някой взема торчето. Дой дали ще направи като мен? Не! Всъщност направи, но за малко не ме уби. А, фак. Фо! О, мага, защо? Леле, край, джиджи. Хора, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте го след при коментар. И се абонирайте за моя канал, за да мислите всеки ден. Бори чак с мен, ще си имаме следващия клип. Чао!